коментар ти за добър днес. Добър матч, така за... На практика нямаме шансове да играем само за нашата чест, за емблемата на клуба. Стана така хубав матч срещу добър противник. Аз лично така симпатизирам на отбора на Беро, на Ботев. Играе хубав футбол и пожелавам успех в финала за Купата на България. Този сезон как го виждаш за Беро? Не успяхме. Факт е, че така не успяхме да се постигнем целите, които ни бяха поставени, но напоследък така играем доста добър футбол според мен, приятен за окото и се наслаждаваме. Играл си в Лудогорец, предстои Лудогорец и сега битката за титлата. Според теб какъв ще е крайния сбор? В момента се очертава голямо дерби с голям заряд, но се надявам, аз лично симпатизирам на Лудогорец и се надявам не за победата.